Космическият телескоп Джеймс Уеб откри водни пари около далечна звезда в район, където може да се формират скалисти планети. Това съобщават от НАС. Какво представляват точно тези водни пари и какво показва наличието им? Сега ще разберем от доцента Никола Петров, който е директор на Роженската обсерватория. Добро утро! Добро утро! Здравейте на всички! Може ли да ни обясните, на нас, които сме лаици и нищо не разбираме, какво представляват тези водни пари? Всъщност големият проблем и въпрос е свързан с това откъде се взима изобщо водата в космическото пространство, от това число и на нашата планета Земя. Не на 100% все още знаем и какъв е произхода на нашата вода, която ние използваме, имаме океани, реки и морета. И има теоретични модели, свързани с това, че, например, водните молекули и водата се заражда още при формирането на една планетна система, в това число и формирането на звезди от остатъци на отдавна вече несъществуващи избухнали свръхнови звезди. И до сега не беше съвсем сигурно и ясно как точно е възможно да имаме водна вода, течна вода или въобще вода на една планета, откъде идва. Тези наблюдения на практика всъщност те потвърждават теоретичните модели за това, че водата на една планета, тя е едно цяло свързана с още началните еволюционни моменти на формирането на самата планета. Тоест, космическите остатъци на свръхновите звезди, те вече са формирали вода, която е в състояние да участва в формирането на една планета. И това, че виждаме вода или водни пари, както ги наричате, водни облаци в околностите на формиращи се планетни системи, означава, че наистина водата до голяма степен тя е част от формирането на една планетна система, а така както в последствие на Земята се е случило, обогатяването още с вода на една планета се случва от астероиди и комети. Тоест, потвърждение на теоретични модели до сега съществуващи. Господин Петров, това, което знаем и което разбрахме, че това всъщност е първото откриване на вода в областта на диск. Това какво ни показва? Това ни показва, че на практика там ние можем да очакваме планета от земен тип. Там, където има топлина, светлина и евентуално вода, бихме могли да очакваме в това число и евентуално вероятност за поява на живи организми. Тоест, признак на живота това, така ли? Да, този вечен въпрос всъщност сами ли сме във Вселената или не, като че ли много скоро ще получи своя отговор. В никакъв случай аз не мога да кажа, че това е мястото, където някой ден ние ще потвърдим наличието на живи организми. Може би това ще се случи най-напред в нашата Слънчева система, но в никакъв случай не бива да говорим тук за други цивилизации, напреднали. По-скоро трябва да най-напред да потвърдим това за микроорганизми, вируси, бактерии и някъде в Слънчевата система и чак тогава вече фантазията ни би могла да се развихри в други насоки. Експертите поставят и още един въпрос. Как е възможно тази вода да оцелее толкова близо до звезда, след като, ще го прочета, ултравиолетовото излъчване на звездното тяло би трябвало да разруши всички водни молекули? Как е наистина логично обяснимо това? Ами всъщност ние водни молекули можем да намерим дори в атмосферата на нашето Слънце. Така че този модел за съществуването на вода наистина е доста труден и сложен за обяснение и ние нямаме чак толкова практически наблюдателен материал, с който ние можем да потвърдим напълно една или друга физическа теория. Всъщност науката ни е достигнала едно ниво, в което много явления или състояние на веществото наблюдаваме, но ни трябва все още повече наблюдателен материал, статистика, за да можем много по-точно да кажем това, което виждаме. Ако знаехме всичко,
то едва ли щеше да е необходимо изтребването дори на този телескоп Джеймс Уеб, който ни помага в теоретичните модели и наблюденията реално да оценим обстановката около, в случая, подобни планетни системи. Господин Петров, неща, само нещо още е любопитно, тъй като отиваме към финала на нашия разговор, да ни кажете. Знаем, че с течение на времето всъщност съдържанието на газ и на прах в планетообразуващите дискове намалява. Защо и какви са причините? До голяма степен малко не разбрах, но все пак във времето имаме, това е един модерен процес в астрономията, процес на акреция, т.е. гравитацията на големите тела, звезда, да, остатъците от прах и формиращи елементи, така че с времето тези дискове намаляват със сигурност. Това не е нещо, което е прекалено сложно. Много ви благодарим за този разговор и за това обяснение. Какво точно представляват тези водни пари?